Доста хора съм дошли тук до мене и аз кажете имената. Да, сега ще ви кажа една новина. В смисъл, днеска си играх в Galaxy Craft и имаше едни-две лапета, които се казаха Боби и другия се казваше Вики, нещо там. И те ме казаха на този тъп Мега БГ и той има бан и ми махна правата, защото е тъпак. Значи хора, искам да не играя в този умрял мафия. В смисъл, сервера е най-тъпия. В смисъл, не ми харесва. И му дизлайкнете на Мега БГ всички клипове направо. Дайте да му хакнете канала. Ако искате го хакнете, не ми трябва. Да. А вие няма ли да кажете нещо? Да. Да, хора, те излъгаха Мега БГ, че аз съм почнал първи. Значи аз и ония Кристиано Роналдо, ние почнахме първи да ги бием на PvP-то, ние ги обихме, после те взе да викат ботовете и ние се съзяхме с тях и после наказаха на Мега БГ и той ми махна правата и ма бана без Кристиано Роналдо, нали? Да, хора, това е всичко от мене. Надявам да ви харесва видеото. Искам да хакнете на Мега БГ канала, да изтриете умрели мафия, да хакнете сървъра на мафията и да, чао!